Значи сега е четвърта лекция за Laravel. Кажи речи, миналия път направихме логин и регистър и всъщност сега ще си довършим телефонният указател, като направим самите модули за телефонен указател. Първо трябва да си пуснем web сервера, което става с командата на artisan serve. Просто пишем php artisan serve. И вече ни се пуска нещо, което би трябвало да работи. И всъщност ето това направихме миналия път. Начало, вход, регистрация. Вход и регистрация работят. И нека всъщност си вляза в профилът. Влязох си в профилът. И след като си влязох в профилът, виждаме, че ми и препраща към Home. И тук ми казва Not found HTTP exception. И всъщност сега ще направим този дашборд. Всъщност, първо трябва да си определим какво ни трябва за телефонният указател. Всъщност, трябва ни списък и общо взето да добавим номер, да редактираме номер и да изтрием номер. Всъщност, нека направим това. Отваряме си текстовият редактор. Сега, в routes файлът, който ни се намира в app, а т.е. в app HTTP routes, тук просто пишем, ето тук в alf вътре, route get всъщност get resource и всъщност като погледнем документацията на Laravel на 5.0, тъй като използваме Laravel 5.0 и отидем в ето тук напишем resource, ето тук ни препраща към HTTP RESTful Resource Controllers. И всъщност тук с тази команда ние можем да правим всякакви магии. Сега ще ги демонстрирам. Нека си създадем контролерът, който ще ни върши работата с управлението на книгите, като използваме командата php artisan make controller и тук примерно пишемето на контролера, който е phones controller. И ни казва controller created successfully, което означава, че контролерът ни е създаден успешно. Сега копираме тази линия route resource, с което казваме, че когато имаме URI параметър, ето тук отгоре, примерно phone, ще ни се отвори контролера phone controller. Затвори PHP Storm, се върна в фото. И тук каже resource phone да ме изпрати към така да ме изпрати към phone, да, phone controller. И всъщност сега като заредя phone, ще ми каже, че е класът, нали, phone controller doesn't exist, т.е. не съществува, тъй като не си казва phone controller. И тук нещо вместо phone да бъде phone, т.е. вместо phone да бъде phones и празна страница, което означава, че контролерът е зареден успешно. И ето тук, като дойдем welcome controller, ще видим, че всъщност имаме някакъв клас, който наследява controller, тук е някакви namespace-ове, app HTTP controllers, това си е namespace на класа, тук зареждаме някакви други класове и кажи речи имаме някакви методи create, store, edit, update, destroy. Индекс всъщност е когато достъпваме това phones без никакви нищо нататък, просто phones, каквото сме написали тук. Тук примерно е тест и достъпя от тук тест, ще ми се извика ето този метод index. Къде си върна това? Всъщност нека си затворя останалите нещица. Така, сега тук нека да почнем всъщност да покажем списъкът с телефоните. Но преди да направим списък с телефони, ние в базата ни издани трябва да съхраняваме някъде тези телефони. И затова нека всъщност си направим таблица. Таблица, която нали, фонс използвахме. Database. Login system. Така, да, това използвам. Всъщност тук миналия път говорихме, че не може чрез функцията env да бъдат заредени от env файла, т.е. от environment файла, където баш тук трябва да ни бъде описана конфигурацията.
Проблемът беше, че трябваше да се рестартира development сервера, т.е. web сервера трябваше да се рестартира и тогава конфигурацията щеше да се оправи. С това нека да го направим в момента сега. Така, env db dolna host. Тук ще се казва env db dolna database. Тук env db dolna user, мисля, че беше само username. И тук env db dolna password. И така. Сега, след като презаредим, не би трябвало да имаме никакви проблеми. Всъщност, нека да направя alt logout с малки букви, тъй като е case sensitive. Сега се опитам пак да се вляза в профила. С никакъв проблем успявам. Нека сега да рестартирам сервера за всеки случай и пак да пробвам. Може нещо сега да се щупи. Alt logout. Пак се опитам да се вляза в профила. Без никакъв проблем се вляза в профила. И всъщност сега нека да правим fonts. Като първо създадем таблицата. Това става с миграция. Най-лесно се създава миграция, като в Artisan напишем rpp artisan make migration, името на миграцията, примерно create fonts table. Ето си в ново създадената миграция и в метода pub описвам таблицата. Как се създава нова таблица? Пишем схема, create. Схема create, името на таблицата. В случая ще ми се казва fonts. И тук сега ще имаме таблицата и ще опишем структурата. Първото нещо, което ни е нужно, е ID-то. Второто нещо, което е нужно, да кажем, че този телефонен номер принадлежи към еди кой си потребител. Затова създаваме просто едно integer поле, което ще го покръстим user ID. Стойността на това user ID ще бъде на нашия потребител. И по този начин ние ще направим връзката между телефонът и потребителят. И това всъщност е изключително важно в случая. Друго, което ни трябва, ще бъде самият телефон, телефонен номер, телефон номер. И последното нещо, което, т.е. предпоследното ще ни бъде самото име. Примерно, това е телефон номера на Петко. Примерно. И накрая последното, което ни е необходимо. Секунда само да видя. Последното нещо, което ни е необходимо, ще бъдат те наречените timestamps, т.е. updated tab, created tab. И хайде ще направим и soft deletes, за да можем да си пазим всички кога се изтрити, когато нещо е изтрито. И така, имаме телефонен номер, имаме име, имаме user ID и ID. Сега трябва ето тук в метода down да опишем какво ще става, когато тази миграция бива върната, т.е. Не при вдигане, а при сваляне на миграцията, т.е. трябва да направим обратното, т.е. да изтрием всички тези колони, т.е. цялата таблица. Това ставаше чрез drop, просто чрез drop и тук описваме drop fonts. Сега изпълняваме миграцията, като просто напишем php artisan migrate. И ето migrated create fonts table created и сега като дойдем в таблицата, дори ще забележим, че имаме таблицата. Ставим успешно. Обаче сега малко тайм-аут да си включа, да ми се зарежда на захранване, да ми бъде лаптопа, тъй като батерията скоро ще падне. И така, продължаваме гръмко напред. След като създадохме таблицата, нека сега да създадем самият модел. А моделът беше всъщност класът, който отговаря за връзката с база с данни. И затова нека си направи един модел. Най-лесно става чрез php artisan make две точки model
и примерно ще се казва phone. Ето модул с Critic Successfully. Сега, връщаме се в Atom и ще забележим, че в папката App имаме модел phone. В този модел phone трябва да кажем първото нещо, кои колони от таблицата с fillable, т.е. кои можем да попълваме. Сега пишем protected и тук fillable и с масив ги изгоряваме. Първият е user ID. Вторият елемент е name и всъщност и phone number. Пропусна, всъщност най-важно. И всъщност по този начин ние направихме връзката. И всъщност сега само трябва да направим графичните интерфейси, чисто технологично целия ни код, т.е. самото ни създаване готово. Единствено трябва да направим интерфейс. Нека всъщност сега от тук да извикаме view-то. С контролера да извикаме view-то. Ще си направим една нова папка в Resources Views, всъщност точно където са разположени view-тата, която ще я кръстя phones. И в phones, само че, защо не ми се създава? А, да. Трябва да премести phones. Hide delete. И да създам views. Phones. И всъщност в views сега има папка phones. И всъщност тук ще имам няколко файла, като единият ми ще бъде списъкът, който ще окръсти index.blade.php. Миналия път обсъдихме защо е .blade.php, а не просто .php. Защото когато напишем .blade.php, казваме, че използваме template engine на Laravel Blade. Като template engine ни улеснява доста в кода. И сега, за да извикаме view-то, просто в контролера пишем return view phones index. След като обновим страницата, нека тук да кажем някакъв текст. Успешно се зареди. Сега нека да подадем на това view title, какво ни заглавието, примерно телефони, например. И всъщност сега от тук да кажем, че този layout, т.е. това view наследява layout-а layouts default. След като обновим страницата, си имаме хедера, тайтъла и надолу вече можем да си правим списъка. Сега нека да видим как се правят списъци, т.е. таблици в Bootstrap, тъй като използваме HTML фреймворкът Bootstrap, Twitter Bootstrap. Тук отстраниме Tables и ние казваме, че използваме Table Class Table. Обаче нека това Table Class Table, всъщност нека да означим като секция. Content, по този начин. Кажем, че това надолу ще бъде в секция Content. И тук напишем div. Class panel, panel default. Тук създаваме div class panel heading, с който казваме списък. Тук казваме panel body и всъщност тук още направихме един панел, в който имаме някакво съдържание. Списък и вътре body. Само трябва да кажем на този панел да ни бъде в контейнер. Div class container. Сега вместо панел body, нека тук направим един клас, който е table responsive, в който ще кажем, че имаме responsive таблица. Т.е. независимо от резолюцията и широчината на екрана, таблицата ни ще бъде, няма да се бъгва. Сега тук пишем table. И всъщност нека първо да направим проверка дали имаме някакви телефони. За целта трябва на view-то да изпратим списъка с телефоните на текущия потребител. Това става просто като параметър, ето тук изпратим друг към view-то users, който ще кръстим phones, в който ще кажем phone where user id out id и get. Тук ще им взема, например, name и всъщност phone number. По този начин какво правя? Извиквам модела phone, на който му казвам където user ID е равно на моето текущо ID, с out две точки ID мога да взема текущото ID, му казвам вземи ми колоните name и phone number.
Тоест по този начин казваме да вземе всички записи, където съответства, където user ID-то им съответства на моето ID. И всъщност по този начин, с прости думи, взимаме всички мои телефонни номера, които съм си записал. И тук нека направим, преди да покажем този панел, нека да направим една проверка. If имаме phones count, ако всъщност нека да кажем, ако нямаме нали, телефонни номера, в противен случай ми покажи таблицата. Какво казваме тук? Count взима броят елементи на phones. Тоест, ако тук има 5 записи с user ID, моето ID, метода count ще ми върне 5. Ако нямам нищо, ще ми върне 0. Затова му казвам, ако няма count, т.е. ако е 0 в случая, ми изпълни това първото. И ще му върна едно P, class alert, alert info, в който ще кажа, не сте добавили никакви телефонни номера. И сега, като презаредя страницата, ще ми каже, че това не е намерено, че класът е App HTTP Controllers Phone не е намерен. И това се чупи на линия 19 в Phones Controller. Връщаме си тук и всъщност проблема е, че трябва да кажем на контролера да използва и самото view, което става. Пишем Use App и тук просто казваме User. Тоест не User, а Phone. Трябва да кажем на контролера да използва този модел. Даваме и казва, пък сега Alt не е намерен. Нека да заредим Alt, пишем просто Use Alt. И мечка. И тъй като няма никакви в таблицата никакви записи, системата ни връща, не сте добавили никакви телефонни номера. Нека сега тук отгоре да направим един бутон, който е добави. Но как да го направим? Нека отидем в Default Routes, т.е. в дефолтовия layout, обърках се, извинете. И от тук, където е header, ето тук, кажа това да бъде в секция header. И тук да показвам тази секция. Какво прави това? Създава секция с това съдържание по подразбиране. Тоест, ако ние презапишем section, това няма да ни се покаже. Обаче, ако няма section уточнен, ще ни се покаже това. И всъщност, нека да пробваме. Ето, сега ни се зареди телефони. Обаче, ако в view-то, ето тук, напиша, ето тук отгоре, section header и кажа тук lipsum, т.е. примерно тест, се щупи. Тъй като нещо секцията не видя, всъщност трябва да е header show. Нека да видим документацията всъщност как ставаше. Layouts, ето templates. Section sidebar, show. И след това просто се презаписва. Записва се вместо... А, да, всъщност тук трябва да е stop вместо end. И ето, хедъра се презаписа с това тест. И всъщност нека тук си напиша хедъра, който е като тук. Само че вместо H1, ето тук, нека да напиша или вътре в H1 ще направя един А, който ще кажа, като го кликнем, е насочи към phones create и тук ще кажем добави нов. И това всъщност ще бъде с клас button timer. И ето при телефони, тук ми се показва един бутон. Добави нов. И ще му сложа само единствено margin left, примерно 10 пиксел. Имаме си бутон, че добави нов.
Сега като кликна бутона Добави нов, ще ми се покаже празна страница. Всъщност, нека да видим ето тук, където написахме за раутинга, нова resources. И какво става тук? Сега, ако имаме get заявка към photo, ще ни изпълни метода index. Ако имаме get заявка към photo create, ще ни изпълни метода create. Нека сега да дойдем в phone controller и ето, имаме метод create. И всъщност нека тук да му върнем view, което ще бъде phones create. С заглавие добави нов, добави телефонен номер. И тук точка и запетая, разбира се. Сега ще ми върне грешката, тъй като view to phones create не съществува, затова ще го създам набързо. Така пак, create point php. Тук казвам, че наследява layout default и че имам section, който се казва content, в който всъщност тук ще си направя формата за байер. Ето, добави телефонен номер. Сега, формата ще ми бъде, първо ще напиша да бъде в контейнер. И всъщност след това ще напиша самата форма и ще използвам онези неща, онази библиотека, която инсталирахме допълнително. Ще напиша form open. Form open. Ще я направя, например, хоризонтална форма, тъй като те са по-окей. Ще напиша form open с class form horizontal. И разбира се, тук долу ще я затворя. Проверим изходният код. Ще видим, че ето тук всъщност имаме създадена форма. Ето я. Долу и формата по-надолу е затворена. Сега ще си направим самите полета. Но нека да видя как бяха хоризонталните форми. Тук идвам на Forms, Horizontal и казваме, че кажи речи, формата трябва да е с клас Form Horizontal и останалото ще го правим сега. Нека да направим първият div class group. Div class form group. Нали? Това си написано в Twitter Bootstrap. И тук сега нека си направим самият label, form label към phone number да бъде с значение телефонен номер. И тук всъщност нека имаме едно поле, което ще бъде текстово с име phone number с никаква стойност по подразбиране в момента и тук всъщност ще му дадем да бъде с клас form control. Пробваме. Работи обаче, нека да направим по стандартите на хоризонталните форми. Лейбълът трябва да има ето тези два класа. Call SM2, control label. Всъщност пише като трети параметър. Клас control label. И това трябва да бъде в call sm10. Тоест това call sm, ето тук го има описано help responsive utilities. Не responsive utilities, grid system го има описано и още заето тук биват ето така разпределени на различни колонки нещата. Това са неща в Twitter Bootstrap и всъщност това форм текст го бутнам тук в call sm10. След като обновя страницата, ето то си е на една линия и дори са си свързани двата инпута. Така. Следващото нещо ще копирам това, за да не се повтарям. И тук ще напиша, нека да видя как ми се казваше другата колона всъщност. Name. Name, тук ще кажа име. И тук разбира се name. И кажи речи, сме готови почти с това view. Само, че това ще го премести отгоре. Ще им разменя местата. И отдолу единствено ще сложа един бутон, който ще бъде в един клас call sm10
с CoSM Offset 2, което всъщност ще направи колона с широчина 10 неща и ще бъде отместена с дясно с две колони. Така. И тук ще бъде, нали, ето така, Form Submit, запиши. Тук втори параметър ще присвои клас, масив с елемента клас, който ще бъде button primary. И ето, него бутона. CoSM Offset. Така че тук мисля, че трябва да добавим клас Co, за да бъде вляво. Окей, това тук никъде. Пробвам само да го подравня по-добре. Ето, трябваше да го сложа в клас Roll, за да бъде вляво подравнение. И още един бутон само ще направя, който ще бъде Ahref в случая, в който ще ми препраща към списъка с потребители. Тук ще имаме button default. Тези класове и неща са описани, пак повтарям, в документацията на Bootstrap. И тук казвам отказ. Като кликна отказ, ме препраща към списъка с телефони. Така, ето. Сега пише име. И всъщност сега като натисна бутона запиши и казвам метод нота load. Нека да видим как мога да добавям. Просто трябва да изпратя пост към фото. Значи ето тук към форма open трябва да добавя нов атрибут, който е URL, който да каже да ме води към fonts, към единствено fonts. Тумива страниците, натисна запиши, връща ми празна страница. И всъщност сега ми отваря ето този метод тук. Сега ще му върна масив и то ще му го върне. Сега трябва да кажа, миналия път го правихме с логина и регистъра, да направя нова заявка, като fetch request. Т.е. validation заявка, което става чрез най-лесно PHP artisan made request, което ще кажа примерно save phone. Натискам enter, казва request created successfully. И тук казвам, нека да видя дали ми е създадено наистина, в HTTP requests, ето save phone, и казвам, че тук отгоре, казвам, че app HTTP requests наклонена save phone, зареждам този клас, и тук отдолу казвам save phone request. При което ще ми бъде изпълнявана, ще ми бъде извикван всеки път, когато бива отварена тази страница, ще ми бъде извикван ето този клас. Сега трябва да настроим първо метода authorize, който да се отваря само когато съм влезна в профила си. Затова ще напишем auth locked. Обаче, тъй като auth, ето сега като заредим страницата, ще каже, че не го намира. Ще кажем да използва класа out и сега като натисна refresh ще ми кажа, че всичко е ok, макар че имаме, тук вместо use user трябва да е use и ето сега пък казва, че това няма метод locked, защото трябва да бъде user, нали така, т.е. guest, т.е. ако не е гост в такъв случай и ето, сега ми се изпълнява заявка. Сега трябва да изпълняте тук тия rules. Първото поле ми беше name. Name ще ми бъде required. С минимална дължина 2 символа, тъй като има имена с 2 символа. И ето тук всъщност ще кажем name с максимална дължина 255. И сега като перезаредя страницата, ще ми върне към телефонен номер. И всъщност сега тук отдолу трябва да показвам самите инпути. Т.е. самата инвалидация. Това го бяхме реализирали в регистрацията. Нека да видим там как сме го направили. Auth Register. Тук отдолу просто казваме errors така. Сега тук има нещо много кофти, при което имаме хард кодване на тези неща. На span class блок. Затова това нещо ще го изведем. И всъщност ще направим в класа controller. Ето тук, без контролер класа ни, ще направим един нов метод, който е construct, в който ще кажем да вземе, първо ще провери дали имаме сесия
сесия errors. И ако има сесия errors, ще вземе сесията errors. И всъщност нека да видя как. Нека да видим. Ще му дадем print R на тази сесия. Ето сега, например, и ще му дадем освен принтер, ще му кажем exit направо. Session not found, трябва да заредим сесия. Какво са с сесии? С това отгоре пишем просто use session. И ето, тискам бутона запиши. И тук сега ми казва, връща някакъв обект, view error back, и трябва да вземем ето този back default. Това са неща в Laravel. Затова тук просто ще напиша getBack, мисля, че беше default, нека сега пак да видя, и ето връща ми MessageBack. И сега от тук да задам формат. Как се задава формат? Ми просто изпълняваме метода setFormat. И тук всъщност ще бутна това span class text block message span. И сега, като презаредя страницата, си ми се зареща. И всъщност от регистрацията тук, където е, където беше, ето register, тук ще копирам това. Всъщност това навсякъде ще го махна сега, защото вече го изведохме в един файл. Ще се върнем в create и тук просто ще извикаме това нещо. Errors. Тук ще ми вземе грешката на phone number, ако тя съществува. Тук на repeat, тук на name. И сега, като тисна запиши, ето, казва ми, полето е задължително. И дори може да се направи, ето тук, където е контрола, това да ми бъде label. Полето е задължително. Label, но не, ще ми бъде span. Не ми пречи да е span. Ето, полето е задължително. Кой да е един символ, ще каже, полето трябва да бъде поне два символа и така нататък. Сега ще си направим и валидацията за телефонен номер. Всъщност то директно си имаше валидацията за телефонен номер. Available validation rules. И ето тук някъде мисля, че имаше phone, ако не се лъжа. А пък ако няма фон, можем да използваме и намарик без никакъв проблем. Phone number required. Максимална дължина също беше 255 пиксела и трябва да бъде намерик. И всъщност сега какво става? Ако въведа някакъв текст, ще ми каже, че телефонният номер трябва да бъде число. Всъщност точно намерик е за, за телефонни номера. И трябва да преведем този rule, това съобщение, тъй като е много грозно. Това е на всичко на български, а то на английски. И затова отиваме в resources lang, validation. И тук всъщност, тя да видим numeric. Тук просто пиша от name, numeric, невалиден, телефонен, номер. И запитай. Натисна запиши ми, казва невалиден телефонен номер. Ако напиша 0899, тук е някакъв номер, казва полето трябва да бъде най-много 255 символа. Аха, т.е. в случая, когато е макс, е максималната му. Номерик не става обаче, тъй като го причислява към число и тук казва каква да е максималната стойност. Ето сега, ако напиша 20-25, ще стане, обаче ако напиша 20-26, няма да стане. Всъщност, нека видим какви други има. Тъй като намерих, очевидно не става. Дължина дали има? Length. Digits. Exact length. Must have an exact length of value. И digits between просто ще му кажа digits between минимално телефонния номер може да бъде
10, максимално може да бъде 20 символа, примерно. И сега нека да опитаме. Тук сега трябва да кажа да преведа digits between. Всъщност, нека просто ще махна този URL. В момента ни е толкова важен. И сега тук ще кажем примерно Петков. И тук ще му дам на Петко Петков плюс 359, примерно 8. Натисна бутона запиши. Валидацията минава и ме изпраща към Fonts Controller и тук Store. И тук просто трябва да напиша да го създам. И затова пиша Phone Create и тук масива с нещата и пиша първото User ID да ми бъде на Auth ID. Така. И вторият параметр, т.е. вторият параметр ми е Name. Ще ми бъде от самият request, от самата заявка. Трябва да вземем полето, което става чрез request. Input Name и Phone Number Request Input Request Input Phone Number. И всъщност сега ще направим следното. Return и ще му върнем redirect към phones с съобщение, което в зависимост от това дали е създаден, ще бъде успешно или неуспешно. Не, това е глупо. Нека това си го бутнем в променлива, която ще е кръстия phone. И всъщност ако бива създаден, ще ми върне фон, ще присвои стойност, която ще вземе самите данни от базата. Тоест, ако имам фон, ако имам фон, всъщност ако нямам фон, ще върна redirect назад с инпути. Сега нека нямам. Да видим какво ще стане. General user ID doesn't have бла бла бла. Но нека просто преди всичко просто да върна, преди да изпълнявам каквото и да е било, да върна това. Undefined offset. Redirect. Добре, окей, тук ще го кажа да ме върне към false create. Добавим нов. Петко. Създай. Пак ме пренасочи. Добре, нали правилно? Вижте, къде се чупи, каквото се чупи. Може би тук трябва да напиша. Ето тук, нека да видим в документацията всъщност как точно се пращаш. With inputs. HTTP responses ми трябва. Ето redirects. With message, with input. With input, не with inputs, with input. Така. Невалиден телефонен номер, връщаме. Окей, с инпутите. И всъщност сега, просто, когато създавам това нещо, ще направя малко ундута, ще кажа, ако телефонът не е създаден, ще направим редирект назад с полетата. Обаче, ако е създаден успешно, ще направим редирект към phones, с съобщение, което ще бъде, например, success съобщение, т.е. успешно, с текст телефонният номер е създаден успешно. Всъщност, нека да видим сега какво ще стане тук, ако напишем Иван Драганов. И напиши тук някакъв телефонен номер. Ето, телефонният номер е създаден успешно.
И както виждате, преди малко тук отдолу ни показваше съобщение, че няма телефонни номера, обаче в момента ни ми пише списък. И всъщност сега само трябва да попълним тази таблица със списък. И ето тук, където е Table, си довършваме нещата. Пишем Class Table, Table, примерно Border. И всъщност тук сега правим един T-Head. И тук правим един TR с TH-ове вътре. И тук казваме име. И тук отдолу правим още един TH, който казваме телефонен номер. Body. И тук сега правя for each-ове. Така. Взимам по телефоните и ги обхождам общо взето. And for each. Тук ги правя в TR. Първото да пиша phone и да взема колоната пиша phone кире, т.е. трюкичка name. И като второ пиша phone number. Ето сега като презаредим име Иван Драганов, телефонен номер 08, бла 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 бла. Сега трябва да направим тук още една колона, която ще слива две колони, затова ще напишем callspan 2. И тук ще се казва опции. Например, ще бъде class text center, т.е. да бъде центрирана. И като опции ще имаме две опции. Опция 1 ще бъде редактиране. Така, phones. Edit. И тук ще имаме един span, който ще бъде FA Pencil. Това е font awesome библиотеката. А, не, всъщност ще използваме на Bootstrap иконките, components. Това нещо ми трябва. Тук нямаме font awesome инсталиран. Edit. И ще имаме още едно тута, което ще ни бъде за изтриване. Тоест, напълнено delete. И тук ще бъде, ако не се лъжа, беше remove. Да. И ето ми двете иконки. Всъщност само на това ще му задам широчина, да бъде възможно най-малко. Значи, че е with едно. Има какво се случва. Трябва ето тук от втурния бутон. И ето опции, редактиране и изтриване. Само ще им сложа един title, редактиране, също ще им сложа един клас. Button dangerous, button warning, за да бъде оранжев. Ще бъде button small, button extra small. И тук ще имаме редактиране. А това отдолу също ще бъде button с class button, button danger, button excess с малко с текст изтриване. И ето. Сега. Първо нека да направим изтриването. Към изтриване, обаче сега забелязваме в URL адреса, че не взима ID-то. Не взима ID-то, защото ето тук в контролерът, т.е. в Fonts Controller, трябва да при GET, ето тук трябва да напишем и ID. И сега като се върнем и натисне изтриване, връща едно delete. Обаче мисля, че методът беше delete, само трябва да го споменем тук в routes. И ще напишем route get phones наклонена ID наклонена какво беше delete ли беше или remove delete, ще ми викаш phones controller тук и всъщност destroy мисля, че се казваше
и запитая. И всъщност ето тук вече в контролерът, още заето изикваме метода destroy и ще направим следното. Взимаме телефонният номер с ID. Налесно може да напишем просто find ID, по този начин взема телефонният номер и го изтриваме. Добре, не се изтриваше така, беше с команда delete. И просто ще направим един redirect назад с съобщение, което в зависимост от резултата ще бъде или успешно или неуспешно. Ако съобщението е успешно, ще върнем success, нали, съобщение type success, body, телефонният номер е изтрит успешно. Или в противен случай ще върнем danger съобщение с body, телефонният номер не е изтрит. Моля, опитайте по-късно. Сега като презаредим страницата, ни връщаме назад и ни казва телефонният номер е изтрит успешно. Както виждаме, отдолу нямаме телефонни номера. Всъщност, нека да създаде пак телефонен номер. А, нещо, което забравяме. Че не сме настроили таблицата да бъде с soft deletes. Нека да видим как това ставаше. Тук пише soft deleting. И просто трябва да кажа, че моделът ми ще използва ето този trait. И затова отивам в model, phone, тук казвам user, това soft deletes. Nice. И тук просто ще кажа use soft deletes. И сега като създам телефонен номер, то, и тръгна да го изтривам, всъщност той няма да ми бъде изтрит от тук. Ето. Просто ще му върна. А, не може да му върна. А, да, ето му. Това мога да му върна. Неустойността по някакъв начин, обаче в момента няма значение как. И всъщност остана единствено редактиране на телефонен номер. Да напиша Петко Петков. Редактиране. Цъкна редактиране и пак ми показва първа страница, което означава, че контролерът е тук. И ето, в случай ми извиква ето този метод edit. И тук всъщност първо ще направя проверка дали този потребител съществува. Телефонът номер съществува и затова ще направя променлив в фон, което отива в фон и търси телефонен номер с текущото ID. И тук ще напиша, ако имам, ако нямам фон, тогава ми направи редирект с пренасочване назад с съобщение, което е с тип danger и body телефонният номер не съществува. Така. Сега нека да пробваме като тук напиша 3. Окей. Като напиша 30. Аха, т.е. не трябва да е redirect back, а трябва да е redirect, всъщност да, по-правилно е директно към phones, да го пренасочим така, по този начин. 30. Ето, телефонният номер не съществува, обаче когато трябва да редактирам текущия, страницата си ми зареща. И всъщност сега просто ще му върна view, което view ще бъде същото като за добавяне. Това ще напише view phones .create, като тук ще имам title, който ще бъде phone name редактиране, или не, също ще бъде phone number, може би ще бъде по-добре. Да, всъщност по-добре phone name, нека да бъде. И ето тук като втори параметър ще му пратя item и ще кажа просто phone, нали така. И ето тук сега, като се върна в view-то,
Ето това null всъщност е стоеността по подразбиране на текстовото поле, ще му кажа item, в случая name. А отдолу ще бъде item, font number. И ето, автоматично ги попълни. Ако натисна отказ, се опитам да добавя ново поле, обаче ще ми върне exception, че се опитвам да достъпя променлива, която всъщност не е декларирана. Това е notice, това е notice, който можем да го спрем от App Service Provider. И тук напишем error reporting всичко, освен е notice. А, да, това тук се беше бъгнало всъщност и не ставаше. Ами ако рестартирам сървъра. Добре, не става. И всъщност в случая точно за това трябва да правим проверка дали тази променлива е декорирана. Тоест, ако имаме item, ми върни item name. В противен случай ми върни null. Така. Тоест, ако са ми подадени данни на item, ми ги върни тях, в противен случай null. И тук долу същото, само че тук ще бъде font number. И ето, добавяме на телефонен номер поти, тук откъс, тук редактиране, ми се попълват автоматично и всъщност сега само трябва да направя това за записването на потребителя. Това е супер елементарно. Отиваме в контролера ни и тук просто при update. Всъщност ние трябва да изпращаме под заявка сега, не към фонс, тъй като той ни създава нов по този начин. Трябва самата заявка да променим на самата форма. Тоест отиваме в Create и при URL тук правим и нима key, в които проверяваме пак, ако имаме телефонен номер, то тогава към фонс наклонена phone ID. В противен случай фонс. Имаме случай phones. И тук сега имаме още едно, което ще бъде всъщност какъв метод да бъде и трябва да, в зависимост от това дали редактираме или добавяме. И при метода ще направим същото нещо. Ако има phone, методът ще бъде put. В противен случай ще бъде post. И всъщност нека сега да презаредя, да натисна запиши и то пак го добави. Като да видя какво това ми е формата. Формата метод post към phones. Така, а при редактиране това ми е формата. Формата ми е for метод post към phones, което е през наистината странно. Тъй като променливата не се казва item, а phone, а се казва item и тук трябва да променя тези нещица. Натискам запиши и ето сега ми казва правилно ява страница, което означава, че е зареден ето този метод update. Сега на този метод трябва му кажа да ми използва онази валидация save phone. И всъщност тук ще напиша save phone request. И какво става? Ако нямам телефонен номер, ми казва, че полето е задължително, затова си го въвеждам. Иначе си не се отваря. И всъщност сега тук трябва просто да направя update. И правя следното. Phone find, всъщност нека бъде where. С много ще обясня защо. Where ID ID. Го апдейтваме и му казваме, ето тук това ще го копирам, за да не, се, да не повтарям код, трябва да ми name number, го обновявам. И сега в зависимост от това нещо ще върна резултат. Ето така просто му бутна в промени, за да бъде малко по-подреден кода. Redirect назад. И тук му казвам със съобщение. Story параметър, ако ми е обновено, ми връща type danger с body.
Тоест type success с body. Телефонният номер е обновен успешно. И в противен случай, ако не е записано, ми връща type danger с body. Телефонният номер не е обновен. Моля, опитайте по точка и запетая. И всъщност сега натискам, нали, обновявам, пренасочваме назад и казва телефонният номер обновен успешно. Нека вместо Петко Петков го кръсти на Иван Петков. Натисна запиши. И ето, името ми се смени и всъщност телефонният номер обновен успешно. Обаче сега имаме един бъг в секюритито. Един проблем в секюритито. Ние, окей, направихме добавяне, редактиране и изтриване. Обаче, нека първо да оправим тук навигацията, за да мога по-лесно да си излезна от профила. Затова ще отида в лейаута ми, който е в Views Layouts Default. И тук направя проверка. Ако съм гост, ми показвай тези бутони. В противен случай ми показва и други бутони. Видя дали работи. Работи. В противен случай ми показвай Ahref, URL, phones, телефонни номера и още един, който ме води към Alt Logout. И всъщност е бутон за изход от профил. От начало телефонни номера изход. Като цъкна изход, ме попраща към формата за вход. Нека създаде един нов профил. Albert Vision. Така. А, значи той вече е създаден. Супер. Тогава тук пише Albert Vision. И си отворя Phones. И ми казва, не сте добавили никакви телефонни номера. Обаче нека отворя един нов инкогнито таб. И си влезна в моя си профил, който си ми е по принцип. И отида в Phones, нали? И тук ще редактирам Иван Петков. И копирам този линк. И го поставя тук. И вижте. Мога да редактирам чужди телефонни номера. По същата логика би трябвало да мога и да изтримам чужди телефонни номера. Ето, ще копирам линка. И като дойда тук, ето, телефонният номер е изтрит успешно. И като си дойда в моя профил при зрителя, наистина това е изтрит. И трябва да направим проверка при редактиране и изтриване дали този профил, нали, е мой или не е мой. Сега, как става това? Много просто. Отиваме си в контролерът. Ето тук в Phones Controller. И трябва да добавим ето тази валидация. Where user ID е на текущият ми потребител. При редактиране трябва, освен да намираме дали телефонът е с това ID, трябва да проверим дали той принадлежи на същият потребител. И ето. Сега ми казва, тук нещо си undefined property, бла бла бла. Затова нека просто разминя тези места. И ето, телефонният номер не съществува, когато го достъпя от чужд профил. Обаче, когато се опитам да си го достъпя от моя си, става. Обаче има един друг проблем, че постзаявката не сме защитили. Тоест, нека върна това. И, нали, се опитвам, ето тук, Phones 3 Edit. Самата постзаявка не е защитена. Тоест, като напиша запиши, тя ще се запише, въпреки че не е моят профил. И дори да нямам достъп до Get заявката, аз имам достъп до постзаявката. И трябва и нея да я оправя. Как става това? Ами, това ще го оправим от Request. Ето тук в Phone. Отгоре имаме едно authorize. И тук трябва да вземем, да проверим дали това ID, нали, имам достъп до него. Нека всъщност тук да пишем exit.
и напиша request segment ID. Мисля, че така беше. И натисна на бутона запиши. Значи не е това. Втори сегмент. Всъщност, нали, първи, втори сегмент ми трябва. Ето, втори сегмент ми е ID. И всъщност това ми е phone ID. И всъщност ето тук трябва да проверя дали не е, дали е влязъл профила си и дали дали телефонният номер, дали съществува телефонен номер, на който на който user ID ми е моето ID и дали този телефонен номер е с това този сегмент, т.е. с това phone ID. И това, нали, за да ми бъде по-четливо, мога да си го изведа в една променлива. Така, phone ID равно. Така. Но няма го извеждам, за да имаме по-голяма производителност. И сега само трябва да проверя дали работи. И ето сега, като натиснах, ще ми каже, че пък това phone не е намерено, защото пък трябва да отворя, т.е. да отворя самият модел, което става чрез app наклонена phone. Сега връща ми forbidden. Обаче ако се опитам от тук да си го редактирам, си ми го редактира. Което означава, че успешно защитихме това нещо. Сега и get заявката трябва да защитя. Ето така, връщам се в phone's controller. Тук при edit проверявам дали user ID ми е текущото ID. Ето, вече не ми дава. И трябва при изтриването, ето тук при destroy, да проверя пак същото нещо. Дали user ID ми е текущото ID. И сега, когато се опитам да изтрия, в случая, примерно, Петков, от тук, и натисна 4 delete, и казва delete unknown object, бла-бла-бла. Затова, това какво става, общо заето не мога да изпълня това delete, тъй като не е намерен самия потребител. Затова ще го изведа това в една променлива, която ще я кръстя phone. Phone. И ще напиша, ако имам phone и phone delete. И ето сега, като презредя, ми връща телефонният номер не изтрит, моля опитайте по-късно. А тук, когато натисна бутона изтри, без никакъв проблем ми се изтрива. И по този начин ние си направихме цяла система за телефонен указател. Сега има някакви дребни бъгчета, типа като кликна бутона за home и изпраща страница, която не съществува, което всъщност сега ще го оправим. Няма да имаме страница на... Да, ще си казва страница начало вместо телефонни номера. Така. И всъщност в phone's controller ще махнем тези неща, които не сме използвали. Тоест ето това show. Всичко друго го ползваме. И в раутинга просто ще кажем, когато зареждам home нещото. Я да видя това. Home Welcome Controller Index. Welcome Controller Index. Това са някакви глупости. И всъщност, когато извиквам, нали, началната страница, ще ми извика по-скоро phones. Просто ще ми пренасочва към phones. Така е най-лесно да се направи. Начало. Окей. Ако се опитам да достъпя логин, то достъпим си. Ето. Бото без никакъв проблем, готово на начало. И всъщност вече системата е напълно функционална и работи без никакъв
проблем. Сега тук можем да направим примерно табичката ни да бъде така малко по-газарско стилизирана. Примерно да има border, че. Значи вместо border съм решил трябва да е bordered, т.е. да има такива чертички. И примерно да имаме hover, т.е. когато направим hover, тя да ни се оцветява текущият ред. И кажи ли, че сме готови. И всъщност това беше последната лекция от курса за група А. Готови сме с телефонният указател, направихме цялата система, логин, регистър и всъщност самият модул. И всъщност единственото, което остана от вас, е да си развивате знанието, което е изключително важно всъщност. Нека все пак да се опитам да си направя профил, телефонен номер с този. А, връща ми Forbidden. При създаване ни връща Forbidden. Добре, че го пробвахме. Нека да отстраним проблема при Save Phone всъщност. Трябва ето тук какво става. Ако съм си влязъл в профила и задължително проверява сегмент 2, обаче този сегмент 2 не винаги ни е даден. И това ще направим. Така. Ако имаме сегмент 2, тоест идеята е това нека го изведа в един отделен лист, тъй като ще бъде малко по-лесно за четене от вас. Ако имам сегмент 2 и така, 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 ще му върна false. Нещо се чупи и... Ето сега си го създаде без никакъв проблем. Но не мога да редактирам чужди, така че всичко е наред вече. Окей, дали мога да редактирам? Сега пък не мога да редактирам. Ако request сегмент 2, ако имам този сегмент 1-2 и phone where user ID find request сегмент, да видим кое всъщност връща false. Var dump. Това нещо какво връща? Връща missing. Аха, т.е. тук правим следното. Ако имам сегмент 2 и ми е намерен, ми връща false. Обаче трябва, ако имам сегмент 2 и нямам намерен потребител, да ми върне false. И ето Иван Цанков става. И при създаване става, обаче когато се опитам на друг потребител, нали, да редактирам нещата, пример тук, не става. И тук сега ще направим манипулация на заявката, т.е. вместо да ни води в заявката към phones 6, ще кажем да ни води към phones 3. Сега като натисна запиши, ми връща в обидан, т.е. не може да редактираме чужди телефонни номера. И всъщност вече, кажи ли, че системата ни е с една идея по-малко бъгъл. Кода ти ще го публикувам в Bitbucket. И оттам, всъщност в GitHub, мисля, че ние имахме създаден репозитори, мисля, че имаме създадено. Така че директно тук мисля, че ще кача това. Или всъщност най-добре ще създам в Bitbucket, тъй като той ми е по... Да, ето PHP Web Development курс. Login System. Тук ще го кача най-вероятно. Ще видя. Не обещавам. Ще го намеря къде и ще добавя линка към описанието на лекцията и оттам ще може да си направите този телефонен указател. Забавното е, че с другата група миналия път, като тръгнахме работим с Laravel, беше излезнала нова версия. Laravel 5.1, с вас работихме с PHP, с Laravel 5.0, но не е било толкова болко за умиране. Laravel 5.1 няма кой знае колко промени чисто като писане на код, но все пак е хубаво да си погледнете документацията с change log-а, който ето сега като заредя, ето тук release notes има всъщност какво е променено и така нататък.
И всъщност кажи речи, сме готови с PHP курса, другия път ще направим тест. Ще видя дали ще правим тест, ако реша да правим тест, ще ви кажа допълнително. Той няма да е много сложен, ще има базови неща в програмирането, които би трябвало да знаете. Нещата, които няма да знаете и които се издъните на теста, нали си те неща, които не знаете, ще ги научите и ще ги знаете в практиката, които няма да ги, и повече няма да ги допускате. И всъщност това е. Надявам се, че поне малко сте научили от този курс. И се надявам да съм ви запалил по програмирането. И се надявам много от вас, или поне малка част от вас, е напълно достатъчно, да продължите да се занимавате с това професионално. И така, това е и до нови срещи.